Днес кантара беше малко по-висок от вчера, което не ме притеснява, защото хормоналните, и аз пък хормоналните, флуктуациите в теглото са нещо нормално. Хормоналните флуктуации не са нещо нормално, защото с нощ прибрах доста по-късно, не доста, но по-късно от обикновено от зала, съответно хапнах и по-късно, пих повече течности и затова съм задържал малко повече вода и има повече храна в стомаха ми, защото съм я консумирал по-късно вечерта. Като започнах след всяко хранене да пия по 500 мл вода и знам, че има такива митове, че е раздувало стомаха и не знам с какво, но това са пълни глупости. Правя го лично аз, защото се засищам повече, когато пия вода и съответно не се чувствам толкова гладен, защото глада вече доста почна да ме мори. И така, иначе за храната за деня, която съм консумирал, в момента я виждате на екраните си, това е цялата храна и макросите, като това при мен е традиция, абсолютно всичко да бъде точно, като калории са точно 1998. Всичко е точно с съня, приели сме при workout-а, тряснах монстърчето и не се чувствам нещо тингли или нещо такова, но просто се чувствам енергизиран достатъчно, че да мога да си направя тренировката, която е тренировка Б, нямам търпение, защото това ми е любимата тренировка, може би. Всички са ми любими, но тази ми е най-любима, лежанката. Но първо да поговоря за темата, която за днешното видео, а именно по-ниски или по-високи повторения за релеф, защото много хора ме питаха: добре, ти сега като започваш да чистиш, съответно ще дигнеш повторенията да се урелефиш. И отговорът е не, естествено, че не. Това, с което си изградил мускулната маса, с това трябва да я поддържаш. Разбира се, няма да можеш да правиш същите килограми, но все тая. Идеята е, че си запазвам тренировъчния обем един и същ. Единствено той варира от работните тежести, защото нямам толкова сила, колкото когато съм бил в основен период. Но повторенията, както в основен период, така и в процес на изчистване на подкожните мазнини, си остават едни и същи. Имам си дневно вълнообразна периодизация, единия път на лежанката 4 серии по 7, другия път 4 серии по 3. Също се отнася и за румънската тяга, също се отнася и за военната преса, и за клека, и за набернията, и за абсолютно всичко. Каква е логиката ти да си изградиш мускулната маса с тежки серии или тежки и леки серии, нали, с цел хипертрофия и така нататък, и после да удвоиш повторенията и да си намалиш килограмите още повече. В смисъл, ще загубиш повече мускулна маса, така според мен. И това, че се напомпваш, не означава, че ще постигнеш нещо, кой знае колко повече. Напомпването е просто пълнене на млечна киселина в мускула. Така че тренировките си остават едни и същи, както по време на качване, така и по време на сваляне. Не се променят упражненията, не се променят тренировките, в смисъл не се променят повторенията, това исках да кажа. И това е вече за това дали трябва да се сменят упражненията, ще говоря в следващото видео. За тренировката започваме лежанката. Днес е лека лежанка, като най-вероятно ще намаля килограмите, защото миналия път вече беше на кантар работата, а и вече от тогава съм доста по-лек. След това набиранията, те ще са тежките, като там най-вероятно всичко ще бъде окей, защото съм по-лек и съответно ще ми бъде по-лесно да се набирам, защото имам по-малко лично тегло. След това бицепса и трицепса, там целта ни е да се напомпим здраво. След това прасеца, който отново целта ни е да се напомпим. Хиперекстензиите, които са повече с акцент кръста и еректорите, отколкото реално бедрата и глутеусите, или по-скоро зад бедриците и глутеусите. Но както и да е, те са част от програмата и съответно за стабилизация на ядрото, затова и слагам диска отзади. След това имаме бедрени екстензии и рамо. След това лицеви, преса и врат. Това е тренировката. Както казах, хидратацията, всичко е на ниво, електролитите са на ниво, съня беше добре. Изключавам това, че пих много вода и станах веднъж до тоалетна, нали? Но по-добре да си засищам глада, когато пия течности и да стана веднъж да пикая, отколкото да не пия течности и да не ставам, но да не мога да заспа от глад и да умирам от глад. Като цяло дефицита вече почна да се казва думата, но ме радва това, че нещата се случват бързо и, както казвам във всяко видео, нали, чистенето не трябва да бъде вечен процес. И смисъл, мен целта ми е да вляза в този кът, да обера мазнините и да изляза. След това да преминавам към поддържане или покачване на мускулна маса. Нали. Никой не трябва да му бъде приоритет да сваля постоянно, защото това е тормоз за тялото. И в момента усещам как просто нямам толкова енергия вече, защото не консумирам енергия. Калориите са единица за измерване на енергия. Съответно, колкото повече калории приемаш, толкова повече енергия имаш. Нали така? Съответно, когато храната е по-малко, калориите са по-малко и енергията е по-малко.
Другото е, поне в миналото видео, т.е. вчера, защото аз нямам всеки ден, казах, че съм леко болен и изкарах го на крак, буквално с нощ се изпотих по време на тренировка и всичко си ми изчезна. Малко все още ми е запушен носа, но то аз не съм имал други симптоми, така че, както ви казах, аз никога не боледувам и за мен даже и това беше нещо странно да ми е толкова запушен носа и да... така ли се пресича? Може да ми кажете. Това... Както и да е. Когато си пешеходец, не както и да е. Когато си пешеходец, трябва да се движиш по пешеходната пътека. Колелото е превозно средство. И някой като пресича по пешеходната и аз не го пускам, ама гледа на крило. Пич, ти не си пешеходец. Ти си на моторно превозно... В смисъл, ти си на превозно средство. Може да не е моторно, но си на превозно средство и съответно трябва да се движиш, където се движат и колите, нали така? Както и да е, това изобщо няма да афектира пъмпа. Нещо, което ще афектира пъмпа е при workout-а, електролитите и съня. Като цяло нямам какво друго да добавя, така че да влизаме и да ги почваме. Първа работна серия 106 и 600. Трябва да направя 4 серии по 7, да видим. Като един много добър съвет, който не съм давал до сега на лежанката, е да се мъчите да стискате лоста преди да анракнете, в смисъл преди да извадите самата щанга в ръцете си, да го стискате максимално силно, защото по този начин се активира централната нервна система и подготвя тялото ви за голям шок, т.е. за голяма тежест и съответно първото повторение е направо ударно, като тази тежест, ако трябва да бъда честен, беше малко лека, но по-добре така и другия път да вдигнем, отколкото сега да се щупя и да се предразположа към контузия, нали? Още 3 серии. Причината, поради която вдигам с накитници, които видяхте преди малко, които ги свалям между сериите, и ето тези неща на SBD, на лакътниците, е, че просто ми затоплят ставите. В смисъл не вдигам повече килограми с тях, даже съм правил експерименти, без тях вдигам повече, защото това някак се ме ограничава малко движението, но чисто психически им помагат и когато ми държа ставите затоплени, чувствам една идея по-безопасно. Това е малко като на коленките и колана. Нали, тях казах, че не ги харесвам, защото ми замаскират проблема, но да чукна на дърво проблеми с лактите и скитките никога не съм имал. Освен тази лявата китка, която малко ме наболява, но това е нещо скорошно, най-вероятно скоро ще отмине. Но цяло аз не го правя, защото ме боли нещо, просто го правя превантивно един вид. И съответно, когато се чувствам по-затоплен, се чувствам сякаш и че не съм склонен да се контузя, ако ми схващате мисълта. Като да минаваме към серия номер 2. Перфектно! Като много от вас сте ме питали защо не ползвам спотъри, причината е, че искам да знам точно на колко натоварване подлагам своя мускул, за да знам какво трябва да променя за в бъдеще ще да прогресирам. То не казвам, че да имаш спотър е нещо лошо, но ако той ти помага, не знаеш точно с колко килограма си вдигнал. Съответно аз предпочитам да си правя всеки път с 1-2 повторения далеч от отказ, да не се налага да се затискаме, да ми рупат рамене, лакти, китки и така нататък и да се щупвам. Съответно да знам точно колко съм вдигнал, за да знам какво да променя за следващия път. Не ми трябва някой да ме пази и отгоре да ми вдига и аз да дигам краката си едно ще раждам и това да говоря, нали, серия, която е работна. Това за мен не е нещо, което е оптимално. Аз винаги се тренирам сам, не искам никой да ме пази, абсолютно никъде и смятам, че това е най-устойчивия прогрес в дългосрочен план. Най-устойчивия начин да прогресираш в дългосрочен план, защото не си зависиш от никой. В миналото, като съм тренирал с хора, окей, те завъртат около мен няколко месеца, може би година и малко, но в крайна сметка винаги изчезват. И когато аз съм свикнал някой да ми вади лоста и да ми помага и постоянно да е там да ме спаси, някак се свиквам с това. И после като го няма този човек, ме е страх да правя сам. Аз сега в момента знам, че каквото да се случва, дори да се контузия и нещо да стане, мога да я хвърля напред. Но пак казвам, аз никога не стигам до толкова опасни килограми, по-скоро ще направя повторение по-малко, за да не се стига до там, отколкото да се затискам като някой олигофрен, защото това е его-лифтинг и тук не говорим за крива техника или нещо, просто его-лифтинг с цел да ти падне лост на върта и да се убиеш, което е безсмислено. Според мен няма нужда от нито да тренирате с някого, нито да ви пази някой. Това си е моето лично виждане. Ако не мога сам да правя с килограмите, просто не са за мен. С това не искам да кажа, че ако някога реша да правя one rep max или нещо, няма да викна някой да ми пази, естествено, но
когато изправя работните серии, не правя абсолютно никакви изгъзици, не смятам, че имам нужда от това някой да ме пази. Това ми беше мисълта. И също така не съм против еголифтването на по-изолираните упражнения, където шансът от контузия е много малък, но на базовите движения не съм фен на еголифтването, точно защото шансът от контузия е много по-голям. И съответно, ако се контузиш на клек, на тяга, на лежанка, на военна преса, контузията ще бъде много по-сериозна. Най-вероятно ще те предотврати от това да правиш много от упражненията, които са есенциални за твоя прогрес. Съответно, не смятам, че на базовите движения трябва да се еголифтва и да се вдига много отвъд отказ. Но това си е просто моето лично мнение. Време е за серия номер 4. Като най-важното нещо на лежанката е да не се прави range of motion, да не бъде, в смисъл пътя на лоста, барпата, да не бъде директно направо, а да бъде леко нагоре и назаде, все едно обратно на буквата J, защото ако само ги изпъваш напред ръцете, с всяко следващо повторение плешките ти, както са събрани, с всяко следващо повторение ще излизат все повече и повече, докато накрая си плоснат като лежанката, което ти поставя рамото в неловка позиция и съответно те предразполага към контузия, както скъсване на гърда, така и болки в рамото, така и проблеми с лакти, трицепси и така нататък. Така че според мен винаги трябва да стоиш събран и да буташ нагоре и назаде лоста, за да можеш да не си разваляш позицията, в която си застанал преди първото повторение, преди да извадиш лоста. Също така гледам мислено да се мъча да огъна лоста и това инстинктивно ме прибира лактите навътре. Съответно, като пускам, се мъча да се изпъчвам и да стискам здраво лоста с юмруците, като разбира се държа с мъжки хват, не с путкински хват, защото това е буквално самоубийствен хват, буквално. И след това бутам нагоре и назаде. Като самоубийствения хват, един приятел преди време, точно тук на тази лежанка, беше сложил 150 кг, той е много здрав, но правиш със самоубийствен хват и аз винаги му казвах, хващай лоста здраво, това са много килограми, той винаги си правеше майтап с тези неща и ги изпусна върху гърдите си, което беше много гадно. Точно на тази лежанка и добре, че бяхме 3 човека, смисъл аз отзади и двама още и я хванахме, но буквално можеше да си прекрати живота. Така че винаги стискайте лоста здраво и знам, че не ви е удобно, защото сте свикнали така, но повярвайте ми, просто 2-3 седмици да ви бъде неудобно, докато свикнете с новия хват. След това си хващате винаги здраво, защото може да стане много голям гаф. Преминаваме към набирания, като разбира се, преди да преминем към набиранията, трябва да се сложа малко магнезий. Магнезий е това нещо, което вие наричате тал, което се слага да не се парзаля лоста. Съответно ще правя набиранията на 35 кг, 3 серии по 5, като днес са тежките набирания. И ако в залата, в смисъл във вашата зала е забранено да използвате мъжката версия на магнезий, а именно прахообразната, а не течната, путкенската, просто намерете друга зала, окей? Като сега не слагам фитили на набиранията, защото е единственото упражнение за гръб, което искам просто да го държа, някак си ми е много по-яко. Самото усещане на ръцете не искам да се връзвам по 5 минути, защото някак си изгубвам моментума, инерцията, която съм натрупал преди да се кача на лоста. Както и да е, започваме да направим. Имаме 25-ца и 2 петици, т.е. 35 кг точно. И има два варианта. Или ще станат, или няма да станат. Аз съм истински гений. Както и да е, 3 серии ще правя тук, за разлика от лежанката, където бяха 4. И така, не съм намалял обема, така че да видим. Оп, неочаквано добре. Гледам да дърпам сколкото се може по-пребрани лакти, да може да активирам максимално много латисимуса, без да ги направя така да ги изкарам навънка, защото вече става нещо като повече
фейс пул за задно рамо, отколкото латисимус и повече влиза съответно в брахиалиса, защото е с неутрален хват, за разлика от широкия хват на бирания, който така ще натовари повече бицепсите. Тази серия починах малко повече и сега кофта на това, като правиш по-ниски повторения, че като починеш малко повече, ти изстива ставите и става по-трудно, отколкото ако починеш по-малко. Но както и да е, сега ще се разцепим. Не трябва да се оплакваш просто. Let's go! Вече преминаваме към първи чифт, който е бицепс-трицепс, любимата част от целия мезоцикъл, ако трябва да бъда честен, да може да се нагърмим да бъдем jacked and tan, т.е. нацепени и черни. Това е мечтата на всеки силно комплексиран младеж, който употребява стероиди. Това ми звучи като мене. Първи чифт бицепса, този път съм взел отново широката ръкохватка и хората, които са форм палист, т.е. са по супер стриктното изпълнение, не гледайте това мое изпълнение на бицепс, като на някой повторя мога дори да не заключвам лакътя и го оставя малко по-напред, да може да се напомпя максимално и да имам свобода на движението, за да не се ограничавам и да се напомпам на макс. Let's go! Като горе, направо брутално. Гледам направо, дай сега няма мога го покажа. Питам се едно да го разтворя навънка, все едно е въжей. Направо, направим трицепс. Забравих да кажа, че на бицепс правя серии по 15, а тук правя серии по 16, като този път ще стоя седнал и просто ще гледам плешките да не са заключени, а да са отключени, за да може цялото напрежение на машината да бъде поето от трицепса. Айде! Направо. Идеята ми е, баста това това няма го покажа, просто лакътя да бъде изпънат до край и да бъде събран, докато повече не опрат в машината, съответно направя първен обхват на движение и да изпълня функцията на трицепса, която е да разгъва лакътната става. Реалността е така, че никога не е толкова голям, колкото когато се напомпан, затова му се наслаждава на макс, докато не си изпаздял. Както и да е, преминаваме нататък с трасеца и хиперекстензиите, като тук целта е да направим 15-15-14 на 280 либри, а там ще правя с 25-цата, 3 серии по 12 и нищо специално, просто напомпваме, вкарваме малко вени в тия пръсци и ги мятаме. Като държа лека свивка в коленете, за да може напрежението да не ми пада върху кръста. Тук целта на екстензиите е най-вече стабилизация на ядрото. Не ме интересува толкова за задното бедро и глутеуси, затова и не го правя с горе да си чупя гърба и да мъжа да активира максимално много задната верига.
А целта ми е да активирам максимално много ядрото, затова слагам и диска отзади, иначе би го слагал отпред, ако целта ми беше да приоритизирам задната верига. Започваме с серии по 12 с 25 кг и това е. Като преди ги правих горе с пауза, точно е така, и пак пусках надолу, но супер много ме тормози това и затова реших, вместо да бъда толкова стриктен и същевременно да се насилвам всеки път да го правя, и в крайна сметка това ще ме допринесе, ще ме доведе до това да спра да правя упражнението като цяло. Затова реших просто да бъда постоянен, но да го правя по начин, в който ми е по-приятен, за да може все пак да върша някаква работа за ядрото и за задната верига малко. Така че постоянството е много по-важно от перфекционизма. По-добре постоянно да правя по-малък стимул, отколкото нередовно да правя това, което е най-добре, поне според мен, като с малки стъпки към прогреса. Не задължително винаги се правят най-трудните неща. Ако нещо не ви харесва, винаги има алтернативи, за да може да го направите така, че да е устойчиво в дългосрочен план. Няма смисъл да направите най-оптималното нещо на хартия, което спазвате определен период от време, след това не идвате на зала, защото не ви кефи да го правите. Затова винаги има алтернативни начини и с най-малкото усилие пак е по-добре от нищо. В смисъл, всяко нещо е по-добре от нищо. Slow motion is better than no motion. Нали така? И пак е нещо. Знам, че не изглежда, че правя голямо хват на движение, че се е много лашкам или не знам си какво, но през цялото време има съпротивление и напрежение върху прасеца и усещането е брутално. Може да изглежда смешно, обаче направо пръстите ми ще се пръснат. Довършвам още една серия тук и две серии на екстензии. Преминаваме към рамото и към екстензиите бедрените. Сега основен план. Взимам 15-ките, т.е. 30-ките и започвам да разтварям, като техниката на изпълнение, която бих препоръчал, ако някой ми каже дай ми съвет как да го правя, е да стоиш максимално изправен. В смисъл, не е баш е така, но не и да си навенен. И съответно се мъчиш просто без да вдигаш трапеца, да вдигаш с рамото, като нито да ти води лактите да ти водят прекалено много, нито пак китките да е ето така, да е нещо по средата, т.е. ето така. И като цяло горе имаше една друга техника, която само се опитваш да две бутилки вода и да ги излееш ето така, да завъртиш. Като ще правя пред рака с дъмбелите. В принцип, казал съм в клипове си, че мразя хората да го правят, защото е супер несъобразително, в случая не преча на никого. Така че и за клипа няма как друга да поставя камерата. Така че все тая, който има проблем да дойде да ми каже. И правя серии по 16, всъщност 16, 15, 15. Let's go. Като почваме просто да спамим, няма никакви проблеми. Не е толкова важно да го контролираме супер много, а да вкараме кръв в рамото. Като не оставям дъмбелите долу да ги ударя и да ги пружинирам, а гледам да ги спирам на краката, защото така усещам една идея повече натоварване. Сега преминаваме към лек екстензиите. Тук ще правя с 240, отново 16, 15, 15, като гледам така да наглася пейката, че да си поставя минимален шанс от това задника ми да се отлепя и съответно да го настроя до толкова, че да не ми се пружинира от пищяла, а да го вдигам максимално много с квадрицепса. И така, let's go! Хоп!
Като гледам да има максимално разтежение долу и горе да вдигна колкото се може по-догоре. Брутално. Като разбира се, ако не правите очен контакт с себе си, без да мигате, значи не се харесвате достатъчно много. Започваме първа серия преси, серии по 15, като ще направя една изпомпваща, понеже вчера правих на обратната пейка, в смисъл тази, която е с задолна, дето казват хората. И след малко чифтосваме с, ще видите какво. Вратленце с 25-цата, 3 серии по 15, разпомпваща. И тук днеска ще я правя на моята спейчица, защото е свободна, пък вчера беше заета. Трябваше да правя на нас гадната, която е за хоризонтално гребане, както и да е. Още две от всяко. Let's go! И завършваме тренировката с 5 серии по 30 лицеви опори, 150, стил Андрю Тейт. Просто да напомпим малко, никаква друга конкретна цел. 30, броите ли? Тренировката е завършена, беше солидно 9-9,5 от 10, много съм доволен като днес. Предвид глада и абсолютно всичко, беше супер тренировка. Винаги съм казвал, че понякога всичко е перфектно, но тренировката не върви, а понякога уж изглеждат нещата, че няма да върви тренировката, пък всичко си е точно. То исках да ви попитам, дали някой от вас цъка новата Assassin's Creed, чух много готини отзиви. Като цяло аз, като малък, в смисъл преди няколко години си продадах PlayStation, дори да я имам, няма къде да я играя. А и нямам свободното време. Всъщност, това не е точно, така, защото ако имаш достатъчно желание за каквото и да е, винаги ще намериш време. Може би просто нямам прекалено достатъчно силно желание, но като малък ми беше традиция, спомням си,
преди родителите ми да ми купят PlayStation, да гледам Дарат брат. И не знам дали сте чували за него, той е ютубър, който съответно прави клипове за игри. И винаги им беше ми такава традиция да се прибирам след училище, вали сняг и аз се заключвам вкъщи на топличко, завивам се през глава и си гледам клипчетата на Дарат брат и ми беше супер готино и това ми е някакъв такъв детски спомен. И сега в момента чат-пат, когато ме вълнува някой от поредиците, които прави за конкретна игра, си пускам и така ме връща назад. Като играенето на игри е като всяко нещо, ако злоупотребяваш не е готино, но като цяло от игрите могат да се научат доста добри житейски уроци и са готини. Като това и са толкова голям пазар, като Дарат брат е супер готин, супер позитивен пич и много ме кефят неговите клипове, особено наскоро. Винаги гледам тези, които са по-големите поредици и ми е много интересно и забавно и сякаш ме връща отново в детските години. Както и да е, тренировката беше супер, храната за деня сте я видяли, като сега единствено остана да се прибера, да хапна, защото съм освирепял от глад вече, да се набавят белтъчините, за да може да пазим максимално много мускулна маса. След това къпане, мисля, че го казах, то е подразбира се, нали? Не знам дали съм nose blind или просто не мириша толкова, но аз в принцип не съм миризливец. След това проверявам клиентите и разбира се, утре сутринта трябва да ставаме за кардиото, като гледам да си лягам в 11 и 7 часа съм станал. Аз в принципи дори да не си навявам аларма, не мога да спя повече от 7:30, защото от малък се ставам супер рано за училище и буквално биологичният ми часовник е като дори да си легна в 5 часа сутринта, в 7 часа съм станал и целият ми ден отива на кино, затова и гледам да не злоупотребявам с това да стоя до прекалено късно, но аз така иначе не го правя, защото съм пенсионер. Както и да е, много ми е сега. Запалих се за тази игра и като цяло Assassin's Creed е една поредица, която горе-долу съм изиграл абсолютно всички игри. Сега ми е интересно, може би ще се пусна тази вечер да погледам малко Дарат брат така преди да си легна. Пак казвам, трябва да се жертвам от съня най-вероятно, но ще видя, ще го измисля. Като цяло, ако някой от вас се цъка, моля ви, напишете ревюта, са готина ли е и върнете ме малко в детските години, да може и аз да си припомня какво е да си нормален човек, който не може в главата единствено да работи и да прави мускули. Както и да е, благодаря ви, че гледахте. Днес може би е най-идея по-кратко видеото, но до утре!